Здравейте! Това е Георги. Това е Марио. В днешният епизод, както вече сте видели от заглавието, ще представим скетч. Написан изцяло от Марио. Да, благодаря за което. Радвам се, че го оцени. Да. Приятно гледане. Кажи чао. Приятно гледане. Това ме кефи! Да. Аре, готови ли сме? За кое? Не знам. Да гледат ли? Да. Не, гледайте. Ай. Марио? Да. Здравейте. Да, здравейте. Заповядайте. Настанете се, аз ще дойда всеки момент. Благодаря. Моля. Колко семки. Здравей, Марио. Здравей. Предполагам, може на Марио, нали? Марио Атанасов. Може на ти да разговаряме, нали? Може. Да. Да. Добре. Какво ти води при нас? Търси си работа. Добре, тогава готов ли сте да започваме? Силно казано, но съм готов. Защо искате да работите за нас? Аз съм фанатик съм на тема растения, а и на тема китки, но ти ми харесват офисните растения като цяло. Добре, как бихте помогнали на компанията? Имам една идея, която е свързана с излизането на Витошка и да съм облечен като цвет. Даже като това цветето в днешно време е модерно. Кратко включване по време на почивката. Ако не сте се абонирали, можете да го направите с камбанката, за да получавате известия, когато качим нов епизод. Също така можете да харесате видеото и да коментирате отдолу какви скетчове искате да гледате. Благодаря ви! Добре, интересно, обаче това как би помогнало на компанията? Моля? Това си и маркетинг. Какво правите докато не работите? Търся си работа. Добре, определено имате подход към работата, така че със сигурност ще ви звъннем. Наистина? Да. Да не вдигне. Моля? Не, нищо, казвам, че ще ви звъннем със сигурност. И се надявате да вдигна, да. Добре. Да, разбира се. Айде, мамо, успях! Какво толкова?